В студиото на BIT е една жена, дълбоко свързана с българския фолклор, която е актриса, музикант, преводач. Една американка, която избра да живее в София. Здравейте! Здравейте! Тя е, освен това, изпълнителен директор на Българо-американската комисия за образователен обмен, Фулбрайт, Анджела Родел. Да. Как сте? Много добре. Благодаря за поканата. И ние благодарим, че приехте. От колко време живеете в България? Аз много давно се занимавам с България. Аз разбрах това лято, че има 20 години, както съм стъпила на българската земя за първия път. Беше 95-та година за Копривщица, за Национален събор в Копривщица. И толкова ми харесваше обстановката, песни, народни носи, че реших да се върна за по-дълго. И взех една стипендия Фулбрайт за 96-та и 7-та година, които бяха много интересни години. Там точно Жан Виденов беше една съвсем друга България, но също много интересно, много развълнуващо. И от тогава аз бях малко в Штатите за аспирантура и от 2004 година вече съм тук постоянно. Добре, в крайна сметка, защо решихте да останете в България? Какво ви накара да останете в България? Еми много неща. Аз много първо обичам самата България, много обичам атмосферата, хората са много интелигентни, са много емоционални, това е много хубаво. Аз съм от северната част на Америка и ние също сме добри хора, но сме доста по-студени и малко по-прибрани и това, тази българска изразителност много ми харесва. Аз тук имам много добри приятели, с които може да говорим на всякакви теми, без да се обиждаме, може да бъдем много искрени и това ми харесва много. И аз мисля, че има същия този дух във вашия фолклор и затова толкова ми грабва. А колко време ви трябваше да научите български толкова добре? Еми, това е малко сложен въпрос, че аз учих руски много години преди да уча български и това помага много. И сега въобще не мога да говоря руски. Аз едно изречение не мога да кажа на руски, но на времето много ми помагаше руски. Аз като бях тук 96-7 година, аз учих българска филология в Софийския университет. И аз не ми трябва някакви уроци по-български и това беше... От една страна беше голяма грешка, че имах нужда. Нали? Аз разбрах, ама не можах да говоря, но това ми накараше много бързо да влизам в крак. И тогава нямаше толкова много хора, които говориха английски, нямаше бригади, още толкова започваше бригадите. И млади хора въобще не са били толкова навътре с английски. И това за мен беше много голямо предизвикателство да уча бързо така български език, за да мога да контактувам с хората. А как ви приеха българите през 95-та година? Като цяло с много добри чувства, с огромно гостоприемство. Аз преди бях учила в Русия и там е леко по-сложно, че ние сме и двете страни са superpowers, нали, има малко такова, нали, как да го кажа, love-hate relationship. Докато тук в България българите бяха безкрайно любопитни за Америка. Те не са имали до тогава, нямаше толкова имигранти, нямаше голям досег към Америка и американци. И повечето хора бяха много така добро настроени към американци през това време. А вие казвате, българите са били любопитни за Америка. Американците какво знаят за България? Вашите приятели, хората около вас? Сигурно не знаят къде е на картата повечето. Не, те дори на картата. Аз се спомням, като първия път исках да идвам в България за Копривщица и аз обадих на някаква държавна агенция да питам, имам ли нужда от виза. Те ми питат в коя държава е България. Ама аз тя си е държава, нали? Книга в Южна Америка. И аз в Европа. Така че смятайте, ако това е някакъв държавен чиновник, който се занимава с визи. Вече, мисля, че вече хора са малко по-информирани, че има вече страшно много българи в Америка, но като цяло хора много смътна представа. Ти като кажеш, ами на север от Гърция, Турция, след това те леко си ориентират. Към Русия ни да. Аз съм само да върна към вашата любов към българския фолклор. Тя се зароди още преди да дойдете тук. Вие сте имали ваше лично търсене в тази посока или когато дойдохте в България, в Копривщица, тогава започнахте да... Не, всъщност аз в мой университет, аз учих в Yale University и там има един хор, който е създаден от студентки, който през 70-те беше много модерно, хипарите са обичали фолклора целия свят. И аз обичам да пея и винаги съм пяла като дете и просто викам, аз уча руски, пък обичам да пея, това е хубава комбинация от моите интереси. И като хорих там на първата репетиция на този хор и те пуснаха това плочи, да не изглежда много стара, но плочи с мистерията на българските гласове и
направо се шашнах. Аз викам, каква е тази музика? Това е моята музика, нали? И зарязах руски и започнах да занимавам с български. Не съжалявате, просто такова впечатление. Щом това е вашата музика, мога ли да ви моля да импровизирате, да ни спеете нещо? Добре. Какво да изпея сега? Нещо, което най-ново ви харесва. Да. Аз ще пея една пазарджийска песен, понеже моята учителка по пеене, тя Цветанка Варимезова, тя е от Пазарджик и много години съм работила с нея в Лос-Анджелес. Това е страхотен поздрав за нея. Добре. Поле, побелява, мила ма, аз получих goosebumps, както се казва на английски. Настръхнах разкошно. Беше това изпълнение. Мисля, че вашият учител е така доста горд. Едва ли някой може да изпее подобно нещо, ако няма истинска страст към българския фолклор и песните? Освен, че се вълнувате и обичате българския фолклор, вие сте... по доста време се занимавате и с Фулбрайт. Да, да. Разкажете ни повече, явно това започва с вашия личен опит като... Да, като стипендиантка от комисия Фулбрайт. Стипендиант, да. Това е страхотна комисия. Ние даваме стипендия, както и на българите, които искат да учат в Америка. И ако искат магистърска степен, докторска степен, също има стипендии за хора, които вече тук са учени, преподаватели в университети, които искат там да преподават или да правят изследвания. Комисията дава всяка година, обявяваме конкурс през декември месец и кандидати имат до май месец да подават документите. Има ли интерес много към тази програма? Да, много голям интерес. И е хубавото, че няма ограничения към какви дисциплини. Може от точните науки, може от хуманитарните науки, може и хора на изкуство. Сме имали и художници, музиканти. Просто е абсолютно отворен към всички, освен клинична медицина, нали? Но иначе към всички различни сфери. Така че да, има доста голям интерес всяка година. А за да бъдем по-полезни нашите зрители, може ли да разкажете конкретно какви документи се искат? Тоест, ако някой желая да кандидатства, да речем за магистърска степен или докторантура, какво трябва да подготви? Как трябва да кандидатства? Значи, човек трябва да е довършил бакалавърска степен или да е бил завършил преди да започва там в Америка. Така че последна година в университета или пък вече завършил, той трябва да подава нещо като есе, защо иска да ходи в Америка. Те са две есетата. Един нещо като история на негов живот и другия е защо, мотивация, защо искам да уча в Америка. След това диплома и справка, нали, с всички оценки от българския университет или където този човек е учил. Няколко препоръки от професори, работодатели, които могат да казват, че да, този човек ще бъде страхотен представител на България в Америка. Някакъв тест по английски, TOEFL, IELTS, нещо от този сорт. Помага също, ако човек е изкарал имени изпити за graduate studies в Америка, тези GRE се казва. Не е задължително, помага с оценяване. Те са доста сложни. Да, сложни са, така и затова не е задължително. Просто човек може да кандидатства и без това и после, ако е прият, да изкара този изпит. Но... И колко души общо взето на година могат да се възползват в България от тази програма? Имаме доста кандидати, но избираме от всички тези кандидати 5 студенти и с няколко хора, които са alternates, резерва, да речем. И тези 5 студенти ни даваме стипендия и те могат сами да изберат, добре, аз искам да кандидатствам в тези 5 университети. И много често, понеже те са страхотни, талантливи, интелигентни хора, те получават много хубави стипендии и от университетите. И имаме възможност и от резервата да пращаме. Тази година ще имаме 6 млади българи в Америка за магистерски степени. И за учените също пращам 5 души. И имаме няколко други програми за гражданско общество, хора от НПО-тата, от правителствени институции могат да кандидатстват за някаква практика в Америка. Има една стипендия Хюберт Хъмфри, много престижна програма, където събира хора, които работят от
на които са професионалисти в средата на кариерата си от целия свят и правят една година обучение в Америка. Така че има най-различни програми. На нашия уебсайт има информация за всички категории стипендии. Последен въпрос, пак е доста практичен. Каква е максималната финансова подкрепа, която може да получи един кандидат? И ако да речем, той кандидатства за магистърска програма, покривате ли всички разходи, свързани с тази програма, или частично? Еми, ние даваме $30,000 на човека, който включва и пътя, и застраховка, и всички тия неща, но обикновено университети, понеже програмата Fulbright е много престижна програма, ако има някаква разлика между таксите на университети, те дават на студента стипендии също, или възможност да работи малко в университета, като е там, и правим един пакет. И студент има право да избира. Може би един университет ще трябва да плаща малко повече, но му харесва там повече с програмата, той самият студент има право да избира какъв пакет му устроява най-много. Аз искам да ви попитам, какво се случва после с тези български студенти, след като те завършат по тази трябва програма? Трябва да се връщат тук. Те, те се връщат, да, но да, остават ли в страната или отиват да работят в Европа, в чужбина? Какво е вашето наблюдение? Вид виза, който получаваш като Fulbright стипендиант, ти задължава да се върнеш 2 години в родината си и да работиш в родината си. И затова повечето от нашите стипендианти са тук. Кристалина Георгиева е Fulbright стипендиантка. А след 2 години? Да, след 2 години те са абсолютно свободни да правят каквото си искат, но Христо Иванов, сегашния министър на по правосъдие, така да, че има доста хора, които, които са били тук и са се реализирали много добре в България. Последен въпрос. Има ли нещо, което ви липсва от Америка, което България не може да ви даде, и обратното? Какво България ви дава, което Америка не може? Еми, естествено, семейството ми, моите родители, сестра ми много ми липсват. Мексиканска храна също много ми липсва. Но иначе аз се чувствам много щастлива тук. Когато съм там, ми липсва българския динамизъм. Нали? Америка е страхотно място, много красиво, но много подредено. И за добро и за лошо, тук в България много повече неочаквани неща се случват. И имам чувство, че има някаква по-динамична енергия тук в България. Това ми липсва понякога, когато съм в Америка. Добре, благодарим ви много за този разговор. Много ни развълнувахте. Мисля, че бяхме доста полезни, практични. Надявам се. Така. Който има интерес, може да се обърне към комисията Fulbright за повече информация. Продължавайте да разпространявате вашата любов към българския фолклор. Мерси. И се надявам отново да ни гостувате. Благодаря още веднъж за това участие.